Аз съм Христомир Мицов, треньор от тенис клуб през 2011 Русе. Нашия клуб работи от 10 години, като си направихме наша база в парка на Възрожденците, която така е на стратегическо място в центъра на града. И имаме добри условия. 4 клейкорта, талон. И вече може да се радваме наистина на успехи на национално ниво, като по-миналата година имахме двоен вице-шампион в лицето на Александър Митев, на нашия собственик Стефан Митев, на клуба и бивш състезател за България. Това е неговия син. Сега той е до 14 години вече. Участва и на тенис Европа, и на национални турнири, на всякъде, където има възможност. И сега вече е Никол Пламен Нуневи, които на мен всъщност са ми първите състезатели. Значи аз преди 7 години започнах с треньорска дейност и те бяха първите речица, които така се залепиха за мен и завиха желание. Свързахме с спортна психоложка Таня Димитрова. Страшно много уважавам. Тя работи с футболен отбор, няма да назовам имена. И сме супер доволни. Много ни помогна да бъдат нещата в мярка. Отделно момче, което аз така му помагам да се обучи, Светлозар Белчев, който кондиционен треньор, настоящ културист. И много така стара се го ввеждам в нещата и да контролирам целият процес. И си поставихме цел за зимното държавно да покажем високи резултати, ако можем се опитаме да влезем в националния отбор. И Никол и Пламен тренират много и се стараят. Окръжили сме се от правилните хора, смятам, около нас, което е много важно. Резултатът от държавното 12, Пламен стигна полуфинал, където отпадна, но честно казано, пак казвам, игра добре, аз съм доволен, това е най-важно за мен. На двойки стигна четвърт финал, драматична загуба, доста тежко, но деца са, нямат голям опит още на двойки. Никол полуфинал направи брутален матч. В смисъл, всеки, който беше там, би потвърдил. С Радина, голямо ниво, може би много стрес за нея. Не можа да покаже наистина това, което може, но много се бореше. Загуби с 6-1, 7-5, 4-6. Като в третия сет бореше 4-3, имаше геймболи да поведе с 5-3. Ти вече каза, че тя е много амбициозна. На тази възраст това пречи или помага? Сега, ако е в мярка, помага. Прекалената амбиция означава прекалено много очаквания. Това е стрес, напрежение. Видяхме го миналата година в Джокович и на Олимпийските игри, и на US Open. И виждали сме го, както сме говорили с теб, с Серина и с други тенисисти. Виждали сме го и в Григор дори. На определени турнири, където той самия знае, че трябва нещо да направи конкретно. Самата амбиция може би не, но очакванията да. Амбицията е нещо хубаво за мен. Трябва да си амбициозен, но трябва да знаеш как да насочиш нещата. Да добавя само, че тя стана държавен шампион с Рада Колева. Станаха държавни шампионки на двойки и то след полуфиналния матч, където тя изживя доста емоции. 27 минути може би не можеше никой да припари до нея. Кажи малко повече за организацията, защото през тази седмица се проведе държавното за мъже и за жени, където условията сякаш бяха доста по-различни от това, на което вие имахте възможността буквално да се наслаждавате в Бургас. Да, аз от към условия нямам нали, забележка. Всяка година сме там на държавно. Температурата беше супер. Децата наистина играеха по тениски, по сигащи, беше супер като температура. Организацията от към кортове за тренировка. Знаеш, там имат фитнес с добра гледка, имат горе места по трибуните. Разликата нямаха съди още от самото начало, но разбираемо. Сега наистина разбирам, че се случват някакви неща. Въпреки всичко имаха съди на клетка, наблюдаваше се. Имаше и много доста от децата бяха коректни. Наистина и разбираха се, нямаше някакви драми.
и всяка вечер по 3-4 часа гледам, слушам подкасти, чета материали, всичко, което мога да направя в онлайн пространство, което мога да ми обогати знанията. И съм им казал, че за мен лично важните години са на 14, 15, 16. Няма смисъл... Извинявай, че те прекъсвам, но точно на фона на това, че тази тема е много деликатна, сега предстои тренерска конференция, на която ще идва Харвое Змайч, със сигурност знаеш кой е той и така нататък. И темата е точно такава, как да изграждаме шампион на 14 годишна възраст. И говорейки си с треньори, аз придобивам част от техните възгледи, виждам кой как мисли. Това ли е критичната възраст, на която всъщност може да се формира бъдещия тенисист, защото много талантливи деца, преминавайки на 14-15, губят пътя, а много често излизат извън спорта? Ами, пак казвам сега, това е мое мнение, но те за мен са две критичните, как да кажа така, в две възрасти има голям прак. Едната е 14, както каза ти, защото детето вече е достатъчно голямо да осъзнава много неща. Има изградена дисциплина, има амбиция, може да поставя цели, може да ги следва и всичко останало. Същевременно е голямо, може да пътува по турнири и прочее. Всичко е вече по-различно на 14. Мисленето е по-различно. Това е критична възраст, защото са в пубертета и може да бъде изпуснат. Определено може да бъде изпуснато, но то зависи от самото него. Втората критична възраст е 18, където влизаш да играеш при мъже. И да кажем, ако ти до сега си бил, да кажем, в топ 10 на Европа или на света и играеш в Australian Open, както сега видяхме Пьотър Несеров, много просперитетен наш талант и много добро момче, наистина. Сега гледаме, че при момичетата имаме, нали, подрастващи, които наистина постигат големи успехи, Роси Денчева, Йоана Константинова, нали, има и още други таланти, които много работят и аз следя. Ако ти отидеш на Australian Open и свикнеш цяла година да играеш на тия турнири, те са, знаеш, най-високото ниво. Отношението към теб е едно. В момента, в който направиш 18, ти си на фьючерси. И там никой не го интересува кой си, откъде си, ти си вече номер 1600 или 2000 или така нататък. Ти си много назад. Всичко почва от начало. Така че до 18 годишна възраст всичко е демоверсия. Ти можеш да си номер едно в света, както примерно Григор Димитров, нали? И други, много други, защото примерно Ксавие Малис е номер едно в света за мъжете. Ами за мъже той нищо не показа от това, което се очакваш. Така че тия очаквания, малко нож две острия. Хубаво е, да, един талант да се развива, да работи, но какво правиш след 18 годишна възраст е много по-важно. Пламен Никол, тази година смятаме да играем 14 годишни държавни турнири. И до 12, и до 14. Държавни първенства, всичко, що се отнася. И смятаме да играем тенис Европа. Тенис Европа до 12, да натрупаме малко точки, опит и така нататък. Искахме да играем в Ротердам в началото на годината, но ти видя каква беше ситуацията. Изместиха някои турнири. Нямаше. В интересна истината, щяха да играят в Ротердам. Но Никол дойде при мен и каза, ако отида в Ротердам да играя до 12, два поредни турнира, две поредни седмици, няма да мога да се подготвя добре за държавно. И затова направихме малко разместване. Отпадна, въпреки че тя влезе основна схема там. Отпаднаха тези турнири, за да можем реално да постигнем тия резултати на държавното. Макар че доволен си, крайна сметка, от резултатите? И да, и не. Доволен от Пламен, защото имахме шанс, той свърши неговата работа, беше организиран, стриктен и това мисля, че беше максимум за нас на този етап. От Никол, от играта съм доволен. От към класиране може би 50-50. Тя особено не е доволна, защото можеше да измъкне този матч. Имаше шансове и в финала и смятам, че стоеше може би една класа над повечето. Поради физика, тя тренира с спаринг партньори в Русе, мъже големи, тренира с момчета. Като цяло има голямо значение при момичетата и жените. Мога да разбереш кога едно момиче е тренирано от мъж треньор и от жена треньор. Да кажем стоп волета, слайс, дими воле. Тия неща са много тънки и повечето жени, как да кажа, сега да не ми се обидят, но по-трудно е за едно момиче да
При жените вече по-да, но при момичета подраства ще е малко по-трудно да ги усети. Коя е най-голямата ценност, на която ти държиш като треньор? Ами, аз постоянно им казвам, преди да станеш голям шампион, трябва да станеш голям човек. Нали, бъди човек, а не човече. Трябва да имаш сърце и душа, да имаш скромност, да знаеш къде ти е мястото и да уважаваш всички. Не се страхувай от тях, но уважавай ги. Всеки един съперник, дори да не ти е приятен, и труда на другия. След полуфиналния матч Никола и Радина се прегърнаха и това наистина много ме зарадва, защото как да кажа, трябва да си наистина необикновен човек, за да те запомнят хората. Не е нужно да си необикновен шампион. Те запомнят как ги караш да се чувстват и кой наистина си ти. Да бъдеш себе си, да бъдеш това, което си. Учим ги да са добри деца. За мен това е много важно. Да си добър, да помагаш, да подаваш ръка, да имаш да изпитваш правилните емоции и да мислиш по правилния начин преди всичко. Защото всичко останало се води от това. Нали? Те нещата са малко или много свързани.